To the top, yeah, I commit. And no, I'm never getting lost, I get after it. Investing in my own stock, cause it's faster than any crypto hits go, let me spend. И днес съм на рибарниците до село Доганово. Миналата седмица седяхме с момчета от отбора на Настакъл и си изкарахме много добре. Днес ще видим на метод-фидер. Храната, която ще използвам днес е Ringers Micro Method Mix, което ще рече, че вътре в самата храна има микропелетки. Изключителна храна, една от най-добрите на пазара, а като събестойност със сигурност най-добрата. Работи много добре, надявам се и днес да сработи. Другото, което съм се приготвил е ароматизаторче, ягодка, което ще правим дали ще ни сработи също от него. Хубаво е, когато се бъркате храната, да мерите количеството, за да знаете следващия път колко вода да добавите, а не да се чуете. Затова с една кутийка става много добре. Няма да бъркам някакви огромни количества, понеже риболова с метод-фидер не изисква нещо грандиозно. Това ще видите. Вътре в самата храна има пелетки. Рибна храна. Ще забъркам кутия и половина. Ето една. И половина. Сега на това количество храна ще добавя половин кутийка с вода и ще разбърквам енергично. Храната пие много вода, така че е хубаво да я увлажите на 2-3 пъти. Разбира се, в течение на риболова, ако се наложи, може да се да увлажните с пулверизатор. Достатъчно лепкава, чудесна за метод-фидер, точно за това, за което е предназначена. Храната ми изсъхна тотално, така че ще увлажня втори път. Първи път беше станала почти на глеток. Ето отново преувлажена. Всичката тази влага пак ще бръкна. И може би това ще трябва още малко водичка. Добавяме също, за да разбием всички бучки и фактически имаме равномерно увлажняване. Метод-фидер е чудовищно ефективен. С супер малко храна може да хванете огромно количество риба. Ще лова с две въдици, ще използвам два различни монтажа. Един е класически за метод-фидер, прекарваме през гумения ограничител, това през тръбичката. След това прекарваме бързата връзка и това ни е конекторчето. Самото конекторче оставяме примерно 20 см влакно и правим малко клубче. Увлажняваме. Каква е идеята? Това влакно, което остане, сега ще го пресуча. Аз съм с шок-лидер и не е проблем, обаче когато се ползва директно влакно, е хубаво там, където върви и се движи метода, влакното да е пресукано, така си гарантирате една сигурност, която си е нужна. Е така пресукваме го и след като го пресучим, правим възрече. Възречето. Изрязваме остатъка. Прекарваме си конектора и
монтажа не е готов. Това по фипс не е разрешено, защото в задната част имаме възълче, което стопира и помага за самозасичането, но в случая е много удобно. Ето виждате, самата тръбичка се движи по двойна пресукана част, по този начин се застраховаме. Много добре работи. И си слагам една хранилка. Първата навойца е готова. Ще стартирам с такъв тип хранилка, понеже тя разтоварва храната много по-бързо. Втората вейца ще е с ластик, система с ластик. Тя е доста по-мощна като бланка и като акция и общо взето е за по-големи диви. Затова ще избера тази системка с ластика. Монтира се много лесно. В окното си правим възел халф-блок кнут. Така, връщаме обратно и стягаме като пак уважнение. Върбелче с карабинка, закачаме системата с ластика и сме готови. Тук ще сложим пак същата хранилка, като в последствие, понеже системата позволява бърза смяна на хранилките според риболова, ще се пренастрояме и ние. Ето. Готово. Ето ластичето, което трябва да уникотява тластите на рибата. Аз предпочитам да използвам шокливери. Много удобно. Специално тези пък са конусовидни и са от 0,22 стига до 0,28, фактически дебелата част. Там където си правите монтажа и е най-износно устойчива. Основното влакно е 0,22, а шокливера е Horizon. Държи много добре, ползва се с хранилки 60-70 грама без проблем. Възълчето правя последния начин. На основната линия правим едно малко кулче, малко 3-4 см. И стягаме. След това изрязваме плътно и вътре в клубчето с края на по-тънкото влакно отново правим халф-блок възел, като превъртаме 4 пъти. 3-4 пъти. Идеята е самото възелче не става много голямо. И пак изрязваме плътно. Ето това нещо се получава. Държи без никакъв проблем. Изрязва се много лесно, не трака по водачите. Другото предимство на шокливера е, че когато ползвате такъв, знаете кога рибата е наближила брега. При притрепването на възелчета през водачите, знаете, че на определена дистанция вече може да се концентрирате върху самото изваждане и кепване. Точка за риболов си избирам от срещния бряг, като ще фиксирам вейците на около метър примерно, метър и половина от брега. Там рибите би трябвало да са по-спокойни и да се повече. Ако риболова там не потегне, да не могат да има по средата на езерото. Замятаме. Трябва ми още. Напускам още малко влакно, заклипсвам и пръзвам. Когато се лови на такава къса дистанция, е хубаво да държите вейците в горна точка,
за да може да имате някакви навичи обороти на самата макара, което още скъсно пътни, което ще ни гарантира няколко намотки на макарата преди да стигнем няколко намотки на школата преди да стигнем еклипс. При кладане на градива респективно ще можем да имаме възможност и време да разклипсим. Водата лъжи страшно. Първи път си помислих, че съм буквално на 1 метър от срещния брег. Обаче вече 2 пъти отпускам в окно и още съм далеч. Нещо не си чух да ми тупка кошницата. Не си чух да ми тупка кошницата във водата. Леко ударих брега. Това е дистанцията. Сега ще се заклипса въдницата с фигърдънче и ще я премеря на колчетата, за да мога да се фиксираме другата въдица на същата дистанция. Фиксирането става много лесно с ластичко от фигърдън. Много по-лесно успяваме да освободим, когато не може. Другото голямо предимство е, че ластичката не котява страшно много. Просто не наранява по никакъв начин влакното и не котява само при самото достигане до нея. Дистанцията се нарека по следния начин. Слагам хранилката на колчето и започвам да ловивам около колчето. Аз лично си пускам макарата на обратен ход. И броя 4, 8, 12, 36, 37, 38, 39 метра. И другата въдица по същия начин. Значи хубаво, когато ловите едри, да си пускате обратния ход на макарата. В смисъл такъв, че аванса сработва, но с обратния ход е много удобно и влакното не ви се пресуква. Да метна точно колкото е нужно, разбираш? Лично аз се държа пръста и така и отпускам, когато не може и с дръжката да отпускате, но аз с пръста не е по-удобно да си отпусна. Въдицата е на осморка. Голям кеф. Ето му шаранчето. Ето моите мини малко татки. Докато блея, явно ме е ковнало. Четвърто мятане, трети шаран. Голям кеф. Голям кеф. С лайчето, оп, откачи се. И това го има в картите, който не си гледа въдицата. Ти береш явно си рани. Ще ти изядат всичко. Ще ми вкара някой риба. Значи хронометъра съм си го направил на 5 минути. Това е второ кълване в рамките на 5 минути. Това не може да се лови. И най-интересното, че преди не кълваха толкова на тия лавки. Или това кълват като нормално. Аз само учим. Как няма да кълват във валка? Ма не кълвеха толкова човек. И ти Пепи кълвеха на ЕСП получи. И сега? Помниш ли Пепи?
Това е рингърс, пак да ти кажа. Няма на кълвата. На рингърс всичко къл е. Спортни шаранчета, кило и малко. Мари, Ани, всичките съм ги запалил от това место. И Пламен, и Пламен. Панталеев ли е? Да. Той това вика, ако не каже едно место ще се бъде. Брутално е. Бруталише. А въйцата как се гъни, просто кеф. Кеф. Обаче са борбени шаранчета. Русия е каракут. Защита. Лекенко защита. Когато лафтерчето е твърдо, някой път бойнетата се кривят, може да използвате игличка, за да го пробиете, и след като вече веднъж е пробито, самото монтиране става много по-лесно. Значи с игличката пробивате го леко от едната страна и след това си слагате бойнетчето, за да не се криви. Става въпрос за твърдите лафтери. Голямото страшно кълване следва яка пауза. Чувахме за какво става, въртяхме петна, стрес, докато не сложих еранчеро на косъм, класика на пролетта и върви 4 шарана. 4 бяха малко. 4, ами и повече и след това неща, просто това е топ стъпка. Стъпка, не стъпка, се оказа еранчеро на косъмче красота. Мяташ и ако не ти клони шаран, къде селските ръкоди. Гонеща килото. Що при мен се появи шаран, аз мислех, че не иска, то ги е имало. Валката му бяхме на една голяма кутичка, сложихме на косъмче и той забия на шаранче. Красота, времето е супер променено, това няма как да не влияе на другите, но въпреки това има отличен риболов. Тук 8-9 шаранчета, 12-13 ракуди. Супер! За 3 часа повече от перфектно. И си ме преди, че имаше час и половина пауза. Огромна пауза. Значи става пауза, сега повече тепче, по-поп, направих повече 1 метър, ми си сечерилите с един нагоре, никакъв шанс. И вторният черви реши всички проблеми. Мотора на косъм. Мотора на косъм. Това е второ кълване на турен черви на шара. Забелязал съм, че на пролет тия шарани не търсят турен черви. Много една добили мисля. Много е изпитък. Ето тук има бутка. Какво стана шаране? Каракутка, ама... Виж, но то не черви само писали. Каракутка, ама... Малък каракут. Малки каракутки, малки. Ега ти пенюлата. Ега ти пенюлата. На бубката я вземе туда и не ще да го оставя вече. Да те видим. Браво, Бобка! Шираните колот единствено само на туранчери и коси. Просто зловеща
разлика в калманите. Но лафтери не искат да пипат. Слагаш торанчери и почти да не влезе на шара. Другото, което беше много важно в днескашния ден, да прехвърляш регулярно, защото в противен случай калманите се разреждат, рибите изчезват общо взето. Шаранчетата са хубави между кило и 2, много бърбени, голямия. Много усилено, той вика, не, това е за фидер София паузите, защото се плават. Ето ги рибките. Супер бърбени, голям и вижда как кълват на косъм на торанчери. Малко ми слушай, не си 4 човека. Малко заваля, ала кълве, така че тук сме още. Щом кълве, подготвени сме, дрехи, въдници, класиката, торното червече, не косъм. Не знам колко шара настанаха само на него. Красота. Торно червич. Най-апетитната хапка за днес. Тая леко се е закусила. За перчица. Да, малко шаранчета. Просто рибите не се хваща с куфата. Ужас. Голяма сеч. Голям сек. Топ стъвта. Торанчери на косъм. Пускам ги хайванчета да не се мъчат и приключвам.